Преди броени минути и президентът Румен Радев коментира думите на Бойко Борисов и други актуални теми. Какво каза той, ще разберем от Мария Георгиева. Добър вечер. Здравейте, колеги. Да, действително, още с пристигането си в неделя, но президентът Румен Радев остро критикува управляващата коалиция. Според него те въобще не се слушват в мненията на хората. Даде за пример това, че цените растат. И каза, че те по-скоро искат да похитят Конституцията и да подчинят полиция и МВР и службите, за да се окупаят във властта. Относно признанието днес на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов за това, че Алексей Петров е участвал в някаква степен в разговорите за съставяне на правителство, Румен Радев заяви, че това е ярък пример за това, че страната се управлява задкулисно. Чуйте още от думите на президента. Няма абсолютно никакво значение какво говори академик Денков. Важно е какво вършат бащата на Кирил Петков, Асен Василев, Бойко Борисов и Делян Пеевски. Все по-ясно на всички, че държавата се управлява зад кулисно. Как оценявате факта, че днес всъщност имаме признание на един политик на Бойко Борисов, че е имал среща с Алексей Петров, на която е обсъждано всъщност така наречената сглобка, т.е. правителството, което в момента управлява? Това е признание за всичко, което ви споделих преди малко, че държавата се управлява зад кулисно. А когато държавата се управлява зад кулисно, тя е слаба. И както вече заявих и друг път, когато държавата е слаба, мафията е силна. Явно управляващата коалиция не чува хората. Цените растат, скандалите се множат, те се готвят да похитят Конституцията, да сменят националния празник, да подчинят политически МВР и службите, за да се окупаят в властта. Това отклонява страната ни от демократичния път на развитие, от самите принципи и норми, направени на европейска политика. Аз уважавам мотивите на господин Тодоров. Това е поредният достоен професионалист, принуден да напусне от управляващите, които искат да превземат местната власт чрез МВР и да използват службите за тясно партийни, а и дори и лични цели. Към момента президентът каза, че не е наясно с това дали ще подпише указа за назначаването на нов главен секретар на МВР. Каза, че преди това трябва да се запознае с кадровото му досие. И още нещо, което каза Румен Радев тук от неделя, но където присъства на Национален фолклорен фестивал. Той заяви, че не се припознава в критиките и на академик Денков, както и на депутата от ПП Божанков за това, че чрез служебните правителства е преял с власт. Мария Георгиева, благодарим ти.